дискова херния, какво не можеш да правиш ти? Сега не чувстваш нищо. На теб какво ти има? 13 години, главоболи от 13 години и дискова херния от двете страни, изкривяване на гръбнака и на 5, 6, 7 дис, липсва желе. Ами те много неща, бе, сестра. Я седи тук да те видим тебе. Значи тя е с главоболие от 13 години, изкривява гръбнака, двойна такова дискова херния. Дай краката сега така да ги... Значи краката ти са почти еднакви. Разлика най-много да има половин сантиметър, даже и толкова няма. Половин сантиметър, но между другото се увеличава разликата. Става на 1 сантиметр. В момента. Значи левият ти крак в момента расте. Не го виждам. Ти чувстваш ли, че расте крака? А? Дай микрофон. Дай микрофон. Да. Не знам. Усещам нещо. Значи дисковата херния си отива. Представяш ли си? Той е дух на немощ и болест. В момента има вече 2 см. 2 см разлика между двата крака. А бяха почти еднакви. Ама сега почва десния да расте. Сега в момента десния расте и се изравнява, даже малко по-дълъг стана от другия. И вижте, още не съм почнал да се моля. Сестра, бъди изцелена в името на Исус, тази немощ и болест гръбнака да напусне, дисковата херния да бъде изцелена, прешните дискове да бъдат възстановени. Стани и бъди здрава. Направете място тука. Направете място. Направете място. Направете място. Какво става, сестра? Преди усещах повече болка, когато се навеждах надолу. И аз сега кликни да видим. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Какво, има ли някаква разлика? Ами болката не е толкова силна. Аз сега кликни да видим. Да се поразходи малко. Направи нещо, дето не можеш да правиш. Беше ти трудно това да го направиш, сега вече за да го правиш. И тя болката все повече си отива, нали? Благодаря, благодаря. Благодаря ти, Боже. Я се развижи така. Дискова херния, двойна. Ти както си се развъртяла така... Благодаря, благодаря. На кого благодарим? Благодаря на Исус. Слава. А, така, слава на Бога. Така. И какво друго имаше? Главоболие. 13 години. В момента имаш ли болка? Да. Шиповете да се стопят в името на Исус, мигрена вън! И да не се връщам в тебе. Диши дълбоко, диши. Мигрената излиза. Мигрена вън от нея. Мигрената да напусне. Исус каза, ако речеш на тази планина, дигни се и се хвърли в морето и не се усъмниш в сърцето си, но повярваш, че това, което каза, се случва, ще ти бъде. Мигрената си отива, шиповете се стопяват в името на Исус. Я развижи главата наляво, надясно, нагоре, надолу, кръг, така. А? Тук ли е шипчето? Боли ли? Намалява. Слава на Бога. Какво става сега? По-малко я усещам, почти не усещам. Вече не усещаш. Слава на Бога. Бъди свободна в името на Исус.
болка. Болката си какво? Замина. Ама помните ли, че в началото каза, че я усеща слабо, а вече не усеща. Вече не усеща. Защото изцелението, брат и сестри, е процес. Затова се карам няколко пъти, защото всеки път става по-добре. И сега и болката във врата по същия начин ще бъде. Защото тук има един шип, който е притискал нервите и е предизвикал главоболие 13 години и този шип се стопява. Благодарим ти, Боже. Нека кажем слава на Бога. Алелуя. Значи краката ти са почти еднакви. Разлика най-много не има половин сантиметър, даже и толкова няма. Половин сантиметър, но между другото се увеличава разлика. Става на 1 сантиметр. В момента. Значи левият ти крак в момента разсеква. Не го вишко. Да, да. Ти чувстваш ли, че разсеква газа? А? Може. Дай, дай ми какво. Дай ми какво. Какво? Да. Какво чувстваш? Усещам. Дай сега микрофона. Значи дисковата херния си отива. Амин. Представиш ли си? Той е дух на немощ и болест. В момента има вече 2 см. 2 см разлика между двата крака. А бяха почти еднакви. Ама сега почва десния да расте. Сега в момента десния расте и се изравнява даже малко по-дълъг стана на другия. Е, вижте, още не съм почнал да се моля. Сестра, бъди изцелена в името на Исус, тази немощ и болест да влага да напуснеш. Искате Херия да бъде изцелена, преши искате да бъдат възстановени. Стани и бъди здрава. Стана, сестра. Много преди усеща повече Бога, когато се надеждат надолу. И аз сега как ти да видим? Какво, има ли някаква разлика? Ами Бога да ми е толкова силна. Я сега преди да видим. Я се поразмоди малко. Направи нещо, де не можеш да направиш. Ами беше ми трудно. Беше ти трудно това да го направиш, сега вече за да го правиш. И тя Бога да се си поте повече си отива, нали? Благодаря, благодаря. Благодаря, че Боже си. Да се развижи така. Дискова херния, двойна. Да. Ти както си се развъртяла, така... Благодаря. На кого благодарим? Благодаря на Исус. Слава на Бога. А, така, слава на Бога. И какво друго имаше главоболие? 13 години, в момента имаш ли Бога? Лека болка имаш. Шиповете да се стопят в името на Исус, мигрена, вън! И да не се пръщат в тебе. Дихши дълбоко, дихши, мигрена да излиза. Мигрена вън от тебе. Мигрената да напуска. Исус каза, ако речеш на тази планина, вдигни си се хвърли в морето и не се усъмниш сърцето си, но повярваш, че това да каза се случва, ще ти бъде. Мигрената си отива, шиповете се стопяват, вярваме Исус. Вярваш, да разслужи главата, наляво, надясно, нагоре, надолу, вярваме така. А? Тук ли? Да видим кръста.
Помогаме си какво? Заминаме. Ама помните ли, че в началото каза, че я усеща слабо? А вече не усеща. Вече не усеща. Защото изцелението, братни сестри, е процес. С това се карам няколко пъти, защото всеки път става по-добре. И сега е волката във врата, по същия начин ще бъде. Защото тук има един шип, който е притискал нервите, е притискал главоболие 13 години и този шип се стопява. Нека кажем слава на Бога! Алелуя!